Здравейте, приятели! Това е много трудно решение. И днеска ще реша да скоча ли и да умра. И решението е, нека мой приятел Христофор да каже, да остана ли горе, да умра ли или да скоча долу. Толкова екстремно ще бъде, ако скоча. Няма да те притискам, но ще бъде много екстремно. Кажи, Фори. Да скоча ли? Да. Ще го гледаш ли? Да. Ще паздиш ли докато го гледаш? Да. Това не беше много убедително, но... Добре. Да, това ще да кажа аз. Нищо.